Следващия трик, който ще ви покажем, се казва Боинги Боинг. Този трик е много готин, сигурен съм, че ще ви хареса. Ето така изглежда Боинги Боинг. Как да го направим? Правим Split Bottom Mount, или както моя приятел казва, по пътя за атомната бомба. След това правим така. Може малко да засилим йойото така и след това трябва да започнем да движим ръката нагоре-надолу, ето така, за да може, когато отпуснем ръката надолу, йойото е ето тук. Когато я дръпнем, то се изстрелва на другото въженце. Така, винаги е възможно да изпуснем йойото, не се отчаивайте, продължавайте да учите. Този трик е наистина много готин. Ето, последен път. Това е Боинги Боинг.